Западен е известен като най-зеленият район на Пловдив. При застрояването от последните години обаче не подмина и него. Жертва за малко щеше да бъде и сърцето му. 81 декара от парк Отдих и култура. Последната една година времето ми бе в голямата си част ангажирано в това да спрем това безумие, сърцето на парк Отдих и култура да бъде застроено. Като кмет ще се боря да има повече зелени площи, истински паркове, съвременни детски площадки и повече места за спорт на открито. Гласувайте с номер 66 в бюлетината, защото ние имаме решенията.